е бот. Аз съм най-добрите хора в света. Ай, прати ми никът е грозен. Тилю е бот. Спри! Аз съм най-добрите О, хора не, в не, света. Ай, Така. прати ми никът е грозен. Спрях ги. Що не спира? Тилю е бот. Защо не Аз спира? съм най-добрите хора в света. Ай, прати ми никът е грозен. Тилю е бот. Аз съм най-добрите хора в света. Ай, прати ми никът е грозен. Тилю е бот. Аз съм най-добрите хора в света. Ай, прати ми никът е грозен. Чувствам се тормозен от това лапе. Имам чувство, че на мен го викаше това нещо. Толкова ми проми мозъка. Че ли е бот? Майко мила, ще умра, брат. Защо почнах да стримвам пак? О, София. София, аз всеки път те питам, София ли си или София? Не разбирам. One year later. Аре, да почваме велик. Така, имам няколко новини, хора. Много ти благодаря, мамо. Благодаря ти. И Сянка тук получи. Браво. Така, по-редовните, като са получават членства, много се кефа. Много ти благодаря за подкрепата. Маме. Така че сега имам да ви кажа някои неща. Първото нещо. Благодаря. Дайте едно сърце за мама, между другото. За мама. И някаква майка ми го чува това и каза сега, коя е тъс твоята майка втората? Я да ми се покаже. Заставай! Така. Много ти благодаря, оценявам. Пич. Чай го видим какво прави малкия. Ай, честито. Газ? Още 2 абоната. Много ви благодаря на всички вас, че ми помогнахте. Браво. Остава още един човек. Дайте, отивайте му се сабскрайбвайте за канала на Тихомир Николов. Мачкай. Коментар Търнтов. Газ. Браво на Тихомирчо. Така се почва. Коста е? Уй. Първо, Така. това не е видео. Така. Що не играеш страшни игри? По принцип ги играем в петък, ама ще видим кога ще е нощта на ужасите. Ще видим. Ако можем да бутнем един стрим следващия петък, почваме. Red Dead Redemption по-нататък във времето ще е. Дайте ми сега това видео, защото го кътам вече от колко време стана седмици. Топ 9 BG видеа променили YouTube за винаги. За какво става дума тук? Чакайте бе, коментарите. Хубаво, че ми напомнихте, благодаря. Чат. 5 цифри от 1 до 20. 5 цифри от 1 до 20, дайте. Газ. Така, чайте да не ги гледаме. Тук никой няма от моите и аз, теб те няма, Руси, спокойно. Не. 18. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Така, на това произведение на изкуството, което гледахме до този момент, четем 5 рандъм коментара от тези, които са 20, топ 20 най-отгоре, които са, за да видим какво мислят хората за това изкуство. Почваме с Мариана Ралчева, която пише: Нямам търпение. Добре, 7 коментар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Христина Стефанова, само жени пише. Така ли жени? Аз пък тото някакви... Пишлемента си. Маико, много смях, Лили. Комши е много смешен сериал или филм. Какво? Какво? Комши е много смешен сериал или филм. Какво става, брат? Ти максимум на 3.
Чай, друг. Прането, мерси. Не чувам това. Чакай. По един на човек. Мария Янева, пак днес видях Льолюто в Пловдив. Точно се разминах с нея, ама нищо не й казах. Льолото. Какво е Льолото, човек? Така, 4-5-6. Първият мъж. Алфа мъжкар. Най-якия сериал за година. Какво? За годината Лилия Аначкова, Иван Павлов. И последен коментар, 7. Ни напише дали ще видим заедно кои. Това е. Много са, добри са коментарите. На мен лично ми допадат. Айде да видим кой е изобретил Азов, да отиваме после в това. Че да гледаме стаите, искам да гледаме след малко. Така не, по-късно. Лил, аз съм гей. Брутално. Брутално. Лолор Лакс. Коста. Лолор Ракс. Лолор... Не мога. Лилцет. Айде, пак почнахме. Ко става, че за чат? Как сте, иначе? Живота върви ли? Има нов епизод на Паранормално. Не, благодаря. Какво е чувства си най-добре ютубър на Слави да посещава майките ни? Има много братя и сестри. Оле, кого споменаха? Кого споменаха в чата? Леле, ако има модератори. Пича го изяде, Джаспара го изяде. Ужас. Газ, айде да видим. 9 най-велики, най-гледани или най-добри БГ YouTube видеа. Днес ще говорим, Не знам дали ще го гледаме цялото, да видим за какво точно става дума, защото аз не знам. както сте видяли от заглавието, за топ 9 най-важни видеа в историята на YouTube. Това поне за мен са онези видеа, 9 на брой, които имаха такова влияние върху платформата в България, че освен в рамките на личното си съществуване, повлякоха след себе си както вълна от подобни видеа, така и промениха цялата екосистема в българския YouTube. Това са онези видеа, които не просто бяха велики за себе си, но имаха Сарказъм? невъобразимо влияние и историческа стойност в цялата платформа. Сарказъм? И да, от сега да кажа, много колеги няма да присъстват и това не е защото не уважавам труда им. Техните видеа може да са били страхотни за самите себе си, но са или производни на някои вече създадени и установени. Затова може да си спестите коментарите, ама този къде е, онзи къде е. Please, okay? Thank you very much. Да, също така, You shut up, okay? Позна ли си? сега трябва ли спробва устаря добре. Е така Генгста имаше един канал. Не знам дали го знаете. Генгста. Тук вече трябва да сте динозавър. Говоря динозавърски работи. дистанцията на времето, как го виждаш? Вчера го гледах, защото ми беше интересно. Странно ми е, ама не. Даже съм снимал с нещо, което не изглежда толкова лошо снимано. Да, между другото. Кой да? Как? Защото аз ползвах слънчевата светлина от прозореца. Не ги И виждам. сямката слънчева можех да снимам. Но доста добре изглежда. Цуро, да. Аз очаквах, че ще изглежда се едно е снимано на фритюрник. Ако искате харесайте страницата ми във Facebook, обещавам, че няма да качвам кифленски снимки на страницата си. Добре, може само една. И аз бях в едни Имам въпрос. Когато един гей е малък на години, това означава ли, че е малък гей? Сващате ли? А като порасне става голям гей. Не знам дали разбирате. Защото е много интересно.
Генгстър не пиши. Да, може между другото. Дънит от тебе нещо много ми е такова. Много ми е познат никъде. Сега само. Това е. Когато един гей е... Нещо. Не пиши, не може, защото ми е пълна шепа този човек.